Четвъртокласничката Екатерина Калоянова от Пето основно училище Митьо Станев в Стара Загора се завърна от Международния космически лагер на НАСА в Измир. Момичето е едно от 40-те българчета, спечелили наградата, и е единствената в света с отпусната 50% стипендия за лагера. Екатерина Калоянова, за която телевизия Стара Загора разказа как спечели участие в космическия лагер на НАСА в Измир, се върна от Турция и сподели за преживяното. В космическата база 140 деца от целия свят са се подготвили за излизане в открития космос, разпределени в малки отбори по 10-12 деца. Старозагорката Екатерина Калоянова е била част от най-малката група с деца от 8 до 12 години. 6 дена за тях започвали в 8 сутринта и завършвали в 23 часа, като от 9 до 22 часа са изпълнявали космическа мисия, ръководена от двама треньори. На какво ви учиха в космическия лагер? Учиха ни на отборна работа, екипна. Ние ядохме заедно, играхме заедно, помагахме си взаимно, защото някой ден, когато отидем в космоса, там ще сме с хора от цял свят. И да се научим да общуваме не само с българите, но и с другите, независимо от коя държава сме. Япония, България. На какъв език си комуникирахте? На английски, защото той е международният език. А на какво друго ви учиха? На дисциплина. Бяха много строги треньорите. Дори едно момченце реши да си купи нещо, тък му трябваше само да плати набързо, но треньора каза: нямаш време. И той не успя? Да. Кое е нещото, което най-много ти хареса там? Симулаторите. Единият беше центрофуга, където те въртят навсякъде, обръщате с главата надолу. А защо те ти харесаха най-много? Защото те поставят се едно си в истинският космос, в такива условия. Освен, че се е качвала на най-различни космически симулатори и е видяла Сатурн през телескоп, 10-годишната Екатерина е минавала през импровизирани космически черни дупки и е строила с конструктор къщата от своя проект върху макет на повърхността на Марс. Ботаническа лаборатория със специална безпочвена система е представлявала интерес за четвъртокласничката, тъй като самите хора са фактор за опрашване на растенията в нея. Кое е най-важното нещо, което научи в лагера? Че трябва всички да работим заедно, да си помагаме, че животът не е само забавление, че трябва да се съчетава полезното с приятното, трябва да учим докато сме живи. Ще поддържаш ли връзка с приятелите си? Да, с някой дори вече се разменихме визитките. Защо си плакала, когато се връщала там? Защото там беше просто прекрасно. Лагер мечта. И не ми се връщаше. Просто... Защо не ти се връщаше тук? Какво не ти харесва тук? Там всичко беше космическа приказка, бих могла да кажа. А тук, не знам, пак е хубаво. Обикновено, може би. Да. За успеха на Екатерина Калоянова помагат учениците от виртуалната класна стая Глокстер на преподавателката по английски език в Пето основно училище Митьо Станев и ръководител на проекта Росица Атанасова Минева. След като НАСА дава най-голямата за света стипендия от 50% на Екатерина Калоянова за събиране на останалата сума от 800 лева, помагат училищното настоятелство на Пето основно училище Стара Загора и Ротари клуб Стара Загора.